Така, знаете хора, днеска ще направим една победа на това, защото нали миналия път това стана, не мога да спечелим пак този път. Трябва да направим демиджа на тази пам. Много малко останаха хедбанта, ама пък караха. И ги пръскаме по демидж. Вече не ми се играй тука. Вкарайте, моля се. Браво. Често опенинг ще има, значи няма да правим. Няма да правим нищо. Добре. Добре. Тъй нещо. На сич, сич. Сич, играем, тук ще правим демиджа. И нещо друго ще трябва да правим. Не видях какво точно, но... Ай, победи.
Človek fakat nemá koho da igra, v smislu, to kad ti kao izošto ne igraju, znači auto ne igra, tako viždam. Ja spravo damage, ne znam koliko sam napravio. Malo, ošti malo komu treba, okej. Okay. Znači sad še igram sa Skrull tuka kora. Šot meni se pak treba v Baxvami tuka sa Skrull tu. Kolo, treba da go... Damage go napravi tuka. Ta igra i gotovo. Napravih damage, okej. Okay. 500, da še napravim chest opening. Dobre. Du, 15 v bistvu, 15 v bistvu. 5 pobedi, 5 pobedi. Sada in, da li še sačtajali ili ne? Бе, тука защо има... Пайпер. Защо има Пайпер тука на фа? Ко прави Пайпер тука?
много манери ти нещо. Какво прави Пайпър тука? Просто отбора ми е смотан. Пайпър не трябва да е тука. Пайпър трябва да е на друго място. Добре, тука може би сме окей. И видях, да, видях, че ми 10 минути. Трябва да печелим, така че не да правим демидж. Тук става, нали, мисията да миним, ако играят хората като, нали, и има точно... Не го печелим. Няма какво да направят. Правим. Окей, хора, това ще е клипа. Надявам се ви харесал. Лайк и до скоро.